Шмаркан. Силвес Онур, Зуй Паша, Рачкур, Албенджи, Сакъз. Повелителят на Сакъза Зуй Паша е подложен на истински стрес и е принуден да търпи изневярите на коварната си съпруга. Свидетел на тези срамни сцени става и чистия като надолска сълза Рачкур. Лошите се обединяват, за да се домогнат до Сакъза, и в следващата серия ще видим едно пагубно съзаклятие. Парче от дъвката ще поиска и непредсказуемия Шмаркан. Драматизма в Сакъз навлиза в измерението на балканския трилър. Цяла нощ ме гледаш и не спираш, Боже мой, красив ли ме намираш? Ако всичко е шега, по-добре не дей така. Ще се влюбя в тебе, ще се влюбя. Гюзел Кючек, Гюзел Левенца, Ашкосо, Веско Мариноглу, Куджама Небабайт. Гюбурда Шмаркан Серсем. Çok oferta. Kapalı yok. Şerbet rahat. Ha bakalım. Ugrin Sakız Investment Patent Taraş. Ugrin baba uydurma bile. Ugrin baba manav sirsim. Vay mangal. Yok. Sus bre. Sakız patent. Job parası mani album alışveriş. Bulgaristan. Vesco Marinoglu. Mane kovyor. Job parası. Çok mangis. Madonna hanım kovuyor. Ha? Yok kandarma. Silves Onur. Sersem. Hakefliti. Sekret hanım. Hı? Hanım? Hı. Мари hanım Шмаркан. Arkadaş сестра и yok Гьон Сурат. Güzel event. Vesco Marinoglu rahat ve Kurban Bayram Vesco Marinoglu. Aşk olsun piçleme babayt. Vesco Marinoglu çok güzel, çok levent, çok sazdarma babayt. Ay siktir. Gel hava. Sen Bulgaristan Baltı'ya